Здравейте! Това е нашето шоу. Да! Ама не! Така, това е нашия втори епизод. И ще правим нашите предизвикателства. Значи, първото ни предизвикателство беше дадено, аз даже го спомних, от нашия приятел Ники, който ни предизвика това. Трябва да изпием една чаша оцет на Екс. Не чаша, Нали? лъжица. Лъжица, да, лъжица на Екс. Нали си? Ами, само една лъжица ли има? Еми, само една лъжица. Хубаво, само ти ще го пиша, дайте. Усима долу, бе. 3, 2, 1, давай! Сега е ред на Митко. Не знаех, че е толкова сгадно, брат. Дай. Гадно ли е? Това какво се тъде? Видим ли? Натурален. Натурален. Това е, брат. Natural. Алекс, лекичко моля се, защото вече ще стане много гадно. Ей, така. Не е толкова гадно. На мен ми е гадно. Той не го изпи. Изпи го. Аз го изпих. Изпи го. Второто предизвикателство, сигурно както видяхте, имаме и лед тук. Да, Сол. Сол. Значи, второто предизвикателство е да си сложим лед и сол на ръката. Аз няма да го правя. Неочакваното предизвикателство. После Митко ще го направя. Не. Аз се насера, аз ви казвам, честно ви казвам. Много е гадно това. Алекс, давай. Дай му се. Ай, на Алекс му е гадно. Че ме ти пери ръката и казва ми гадно. Фърли! Това ми се разтапи. И това е неговата вече ръката. Шит. Сега е Митко. Аз не мога го правя. Гадно е. Както се вижда, сега аз съм най-навити тук. Да, аз едно. Вите, вреди да снимаш малко, да включиш меникото. Хубаво, никто ще го правиш ли? Така, ако никто се е навил, може да го съпробва с наш. Обаче да се запознаем. Значи, аз ще си кажа името, ако някой друг не иска. Аз съм Александър. Аз съм Николай. И нашето шоу е да, ама не. То пич, дет го видях преди малко, сега да снима, с казване, аз съм да. Аз съм... Да. Всъщност казвам Митко. Ти си казваш не. Това е ама между нас двамата. Нали? И това е нашето шоу. Видяхте разни гадни работи. Които не трябваше да правим. Още предизвикателство. Не дейте да ме карате да го правя, ако искате да доживеете. Още предизвикателство. Сега ще направим. Това харесва ли ви? На мен не. Къде? Май ще изяде Алекс цяла канела. Значи то канелата всъщност това е с канелата. Поглъща канела и след това направо е духа канелата. Не знаете как става. Хора, надях се да нямам, честно и казвам. Ама имаме ли? Да. Уау. Снимай. Сега първо Алекс ще го пробва. Така, Алекс. Не тук, навънка на терасата, това го правиш. Добре, дайте на терасата. На терасата да може да плюеш на терасата. Отивай, сега вода, вода. Черното ли се вода? Нима е без за водата, дай ми някакво лече. Лече ли? Той се сипва. Той сипва канелата. Това е. Това не знаеш, че толкова са отвърдително, уж без сладко. Принцип, аз съм го правил. Правил си го, кога в сънището? Не ти подкопрехме. Алекс. Значи, това е край на нашето шоу. Хипи. Да. Чао.